Здравейте на всички, аз съм Макрозали и днеска ще гледам на моите прекрасни карти с въпроса, който ми е зададен от моя клиентка. Дали да се раздели с мъжът си? Ето. Първата карта, която се пада, е сериозен разговор. Втората карта е тук има деца. Явно има деца. Тя трябва да вярва. Трябва да вярва на мъжа си. Ето е картата за вярата. Трябва да пази семейното огнище. Трябва да бъде доволна и щастлива, защото ако няма брак, той в най-скоро време ще предложи брак. Ще предложи да живеят заедно. Това е картата, която показва, че ще бъде много радостна. И това е мъж, който е достолепен, който е добър, който е искрен и който ще се грижи за нея. Аз съм Макрозали. Телефонът за връзка с мен е 0878 313 005. Очаквам ви!